готови, много са красиви, много са вкусни, с плодче от ягоди и киви. Вижте, много са красиви. До чуване, приятели, и до следващия. Сега, докато кошничките се пикат, ще си приготвим крема, като слагаме да се затопли половин литър млеко и ще си сложим малко кора от лимон, ще сложим две и ще го сложим да се загрее. През това време ще си разбием две яйца. Спираме кафе с захарта. И брашното, или това е царевично брашно, и разбиваме добре. След това, когато сме затоплили млекото, започваме на бавен настройка да го прибавим към яйцата. Ето по този начин. И след това ще продължим на потолона, докато е готов крема да се свари. Ето ги изпечените кошнички. И ще ви покажа как, вижте, внимателно, вижте, се отлепят по същия начин, една по една, бавно, ето вижте. Сега ще ви покажа как се пълнят. Ето, крема ни е готов, това са кошничките. И това са плодчетата, с които ще ги украсим. За целта ще направим по този начин. Вземаме си кренче, слагаме в кошничките. По този начин. Така си помагаме. Довършваме останалите. Много е лесно, приятели. Стават много вкусни. Много често се ги правим. Много са вкусни и харесват на всички. Свършват до много време. Ето как ще си ги украсим сега. Слагаме и ягодка. Едно киви. Тук имаме ягодка. И така ще се украсим всички. Ето ги, нашите кошнички са готови, приятели. Вижте ги. Вижте колко са красиви и са много вкусни. Вижте. Пожелавам ви да ги опитате, да, ако ви харесва рецептата, последвайте ме в моя канал в YouTube, натиснете едно пръстче. Така ще ви показвам още много рецепти, много е крехкичко. Просто се топи в устата. До чуване, приятели, и до нови срещи!